Папай Зайо, ти стоиш седнал ли, тати? А? Седнал? Къде е мама? Чакаме, че си дойде ли мама? Вау, Зайо бай стои седнал. Свети ли, тати, там? Какво има тук? Какво е това? Кой стои седнал? Кой стои седнал, питам аз, Вели ли стои седнал? Браво! Иски да вземеш телефончето ли? Вау! Сега си го налапаш. Тати, какво свети там? А? Интересно, лампичката свети, тати, нали? Стига толкова му отрицира лампичката, тати, да? Хайде сега да покажем тук на мама как стои ми седнали, нали? Хайде. Не стои ми седнали, тати, нали? Стой там сега, защо? Нали стои седнал, тати? Ето да, Айде, добре, давам ти го. Някой изяди камерата, не, изядоха камерата,